Чакай да я търкали. Абе, по пътеката трябва да се търкува. Ти ще изядеш. Дай! Зари, само да търкувнем питката на Вярка, мамо. Само да я търкувнем. Ще щупи, пусни, Зари, пусни. Добре. Ама правиш трохи тук. Каква топка сега да вземем? Дай. Зари, търкаля я, така че да стигне до крачките. После ще видим. Зари. Вяри, какво има тук, мамо? Я да видим. Яка, мамо. Оле, калкулатора. Каква ще става? Си математичка? Ще прави сметки сега тя. Ето, калкулатора си избра. Да. Какво друго, мамо? Калкулатора си избра тя. О, $100. Хайде, добре, хайде, ще работиш с пари и с сметки. Туту! Браво! Зарке, вкусна ли е питката? Да. Вяри! Да, дай на Вярка да си отхапе. Дай малко, айде отчупи вече. Тя тая питка се е видяло, че отчупи. Ама повече да си хване. Трябва да гледаме още неща. Виж, Вярка не се впечатли от паричката. Ето това. Зари, ето Зара веднага се впечатли от паричката. Тя взе $100. Ало, Телефона. ало. Кажи, мамо, ало. Това. Ти избра четката, да. И не даде питката. Заболя каргата. Аз се забах това. Супер! Да. Хайде изпей се една успелна песен за зайченце бяло. Зайченце това. С микрофон. Така, дай аз ще държа питката, пък ти пей на този микрофон. Зайченцето мало, таги си играло, виската горичка, съседна са. Ето, Вяра взе слушалките. Слушалките за Вяра. Браво, Вяри. Ето слушалките. Зайченцето мало, Съден си играла, близката горичка, съседна сърничка. Близката горичка, съседна сърничка. Слънцето се скрива, вече се стъмнива. зайчето язбало, таги си играло, виската Браво, Зари! горичка. А Зари, какво ви учиха вас в детската градина? Как танцувахте? Ама нещо така, бягахте, какво така? Дете се стъмнило, слънцето се скрило, на кого са каза, под му покажа, на кого да кажа, защо е чавука. Браво! Браво! А я покажи там как на таеквондото, какво правите, как играете. Нека ще дадеш как правим на конто.
Как правите? Я покажи. Те си се сокото. Виждам, да. А какви движения правихте така? И какво казвахте? Ники и сега. Гледам аз. Остави долу питката. Не, покривката. Дай, покажи сега. Как правите на тайквондото сега? Дай на вярка сега да си отхвати. Дай сега на Вярка да си отхапи малко. Дай, тя чака малко питка. Чупи. Дай цялата. Що ми даваш сега? Дай. Дай по-голямо парченце. Ти цялата не можеш да я изядеш. Браво. Браво! Вяри! Къде мамо? Вяри! Ела тук, мамо. Ела. Ела тук да... Виж. Ела тук да покажа. Да натиснете.